Скъпи гости, добре дошли на възпоменателната вечер, посветена на драматичното творчество на майка ми Ирина Дякова. Тя е един от стотиците хора на духа, които поради нежелание да направят компромис със съвестта и убежденията си, не успяха да реализират до край интелектуалния си потенциал. С издаването на нейните пиеси се опитвам поне малко да поправя тази несправедливост, като оставя за поколенията най-доброто от това, което тя написа през трудния си и недълъг живот. Използвам случая да благодаря на издателските къщи Солео 3 и Петекстон, които издадоха пиесите, и по-специално на Леонора и Леонита Ангелови, на Кресимира Макрова и на художниците Биляна Господинова и Никола Гърнизов. Специален наш гост е Методи Ковачев, син на писателя Йордан Ковачев, когото майка ми смяташе за свой духовен баща. Той дойде специално от Пловдив за премиера. А сега имам удоволствието да ви представя участниците във възпоменателната вечер. Режисьора професор Надежда Сейкова, актьорите професор Петър Петров и Анна Титова и флейтиста доцент Киндалов. Давам думата на професор Сейкова, която ще представи пиесите на Ирина Дякова. Много ми е приятно да представя пред вас едно кратко, но интересно драматургическо творчество, което ще представим и тук заедно, благодарение на нейната дъщеря Ася Дъртиев. Аз не познавам Ирина Дякова, за съжаление, и за пръв път чух нейното име, се запознах с нейното творчество, когато Ася Дъртиева ми подари нейна книга. И това, което ме впечатли силно и ме накара веднага да се съглася да се запозная с това творчество, макар и кратко творчество, това е изключителната обич, обожание и едно невероятно дъщерско отношение към майката от страна на Ася. Бих искала повече нашите потомци да имат такова отношение. Ася не е само дъщеря, тя е последовател на своята майка. Изпитах до сълзи така чувство, когато видях как тя я обожава, как за нея тя е образец, идеал и как иска да следва нейния път. И именно благодарение на нея пред нас са тези книги и ние сме се събрали тук, за да тези, които я познават, да си припомнят за тази светла личност, покорна и светла личност Ирина Дякова. И аз бих казала и заедно с това да отдадем почит на голямата обич и уважение на дъщерята и нейната майка. Това заслужава този смех. За наша радост Ася Дъртиева не само като идеал следва своята майка, но и в своето творчество, и аз имах радостта да се запозная с нейните стихосбирки. Значи разбрах, че предстоят още 2 книги и желая на добър час дано тя да реализира това, което нейната майка не желава. И така, да се върнем на конкретната ни дейност тази вечер, да се запознаем накратко с 3 много добре издадени книги, плод на Ирина Дякова.
много накратко в една от книжките има нейната по-подробна биография, написана от дъщеря и има и по-кратка. Но накратко ще спомена, може би за тези, които не познават, и за тези, които познават, да помнят. Ирина Дякова е родена 919 година в село Славяново, а израства и учи в Пловдив. От 15 годишна е останала без баща, което се отразява на нейния живот, който е много по-труден без баща. И въпреки това, тя завършва Сухомичия френския колеж в Пловдив. И след това завършва романска филология в Софийския. Да. Трябва да се обръщам, извинявам се много. Да. Разбира се, ще се постарая. Завършва романска филология в Софийския университет и преподава френска литература в София, в Пловдив и другаде. Тоест тя се занимава с една от големите духовни области – литература. И литературата е едно от нещата, което е изградила като личност. Тя има много широки познания, пиесите това личи, по литература, класическа литература, съвременна, много добре познава и даже в едно нейно писмо иска да бъдат нейни герои, едни от най-големите наши световни писатели. Освен това, историята познава много добре, митологията познава. Тя се е движила в едно общество на богати личности, тук сина на едно от тях е. И това нейно обкръжение и е давало възможност наистина да се оформи като сестра на ярка, непокорна личност. Това нейно непокорство и бунтарство е донесло доста драматични преживявания. Включително и това, за което каза нейната дъщеря, в несъгласието си, в тази драма на конфликт между нейната личност и обществото, тя не е могла достатъчно да се реализира като литератор. Освен това и семейство с труден битов живот, трудни условия, да не кажа мизерия. Това вероятно са обективни причини, които са и пречили до край да се реализира. И въпреки това тя има есета, разкази и тези три пиеси, които независимо, че са писани много отдавна, и в трите има толкова съвременни проблеми, че като ги четете, ви се струва, че са писани сега. Много остри съвременни проблеми. Тоест, тя е напипала това, което е вечно, именно защото е много богата личност. Аз тук ще прочета нещо от самата нея, което говори за нейната личност. Аз не съм намерила още своя път, пише тя 59-та година. Не съм намерила още своя път, но за критиците аз съм анахронизъм. Теоретически аз не съществувам. Тоест не са я открили, не са писали за мен. И все пак, поне за себе си, аз съм една реалност. И други има такива. Ние търсим своя път. Помогнете ми да го намерим. Наверно и сега и други има такива. И ние, уважавайки нея, всъщност бихме могли по някакъв начин, доколкото можем да помогнем на други такива, които търсят своя път в нашата трудна реалност. Тя умира на 65 години. Не донася нейната дъщеря, която казахме, се опитва да продължи нейния път и за нея остава тази майка като духовен учител. Проблемите, които я вълнуват във всички пиеси, това е политическата и социална несправедливост, фалша, лъжата,
тиранията, предателството, неумението да се обичаме, даже тази реплика, да се обичат хората има, че трябва да се обичат. Първата пиеса, която е написала и която за мен има най-голяма, не само художествена стойност, но и смислова стойност, това е Богове и хора. Чува ли се вече или не? Още? Тя е написана 51 година. Била е на 30 години. Тоест тогава е дръзнала да се заеме с много сериозни проблеми. И тази метафорична пиеса, философска, много дълбоко философска, героите са боговете на Олимп. Зевс, Хера, Хермес, всички богове, Афродита, Аполон и главен герой Прометей и една млада бунтарка Теоклия. Аз мисля, че Ирина Дякова се идентифицира с тази героиня Теоклия, поне доколкото аз прочетах за нейната биография, за нейния живот, и че тази героиня, верна на своята вяра, на своя Бог, който е с нея, е готова да отиде на смърт, но да не се откаже от своите идеали. Тя е готова да отиде на смърт, но да не позволи на Зевс да я обезчести. На Бога Зевс. Това общество на Олимп явно и тогава е напомняло нашия така наречен политически елит. Изложих кавички. Той сега е такъв политически елит. Боговете на Олимп, срещу които се бунтуват хората, начело с Прометей, който им помага да се бунтуват. И заедно това, тази тирания на тия богове, безотговорност към хората и лекомислие, бих казала, на тяхното съдържание. Затова тази пиеса наистина е метафорична и е много съвременна и днес, особено с нашите избори и изборни битки и политически битки. Тя е много остра и като че е писана сега. И заедно с това тя носи не само политическото ежедневие, което тогава е било, а някак си е непрекъснато ежедневие, а много дълбоки философски проблеми и съждения и истини. И аз сега ще ви прочета някои от репликите, защото тук моите талантливи колеги ще представят, ще прочитат част от другата пиеса, комедията. Но ето, например, една реплика на Теоклия, която за мен е реплика на самата Ирина и всъщност и нейната мисъл. Моят Бог е дух, дух по-светъл от светлината на слънцето. Той е навсякъде. Търси го в себе си. Така най-лесно ще го намериш. Това е истина дълбока всъщност. И за религията, защото тя поставя въпроса и в тази пиеса и за религията, и за богоборството, за Бога в себе си изграден, за законите на собствения морал, на собствената религия. Тя поставя отново въпроса за, както казах аз, за предателството срещу своя идеал. Тя поставя в тази пиеса и проблема за любовта, която е в другите пиеси, в различни жанри. Любовта, истинската любов, дълбоката любов и любовта като потисничество, като изнасилване, като сметка. И ето, отново ще цитирам, не много, няколко от най-съществени неща. Хората, които са философия, тя казва, хората са слепци, които съдбата с камшик е подкарала на някъде си.
Те не знаят нито откъде идват, нито къде са, нито на къде отиват. А Теоклия казва, по-добре да умреш за вярата си, отколкото да се отречеш. А ето и така реплики и цитати, които са наистина много съвременни, като че ли за всяка тиранична власт, безотговорна към хората, които управляват. Няма по-голямо забавление от божествената комедия. Малко в кавички става дума за олимпийците, която разигравате вие, боговете и богините. Няма по-голямо забавление от тази божествена комедия. Божествена. Вие сами ще загинете от собствената си вражда и от това, че сте станали излишни. Защо ли се чудим, продължава, че развратът се шири по земята, щом примерът идва от самите богове? Или хората, това вече е бунтарство, хората взеха да разбират от посоки, да не се плашат от чудовищата, които ги управляват, да не им се подчиняват, да не им се принасят в жертва. Че колко съвременна, остра мисъл и колко истинска. И последният цитат, който ще споделя за тази пиеса, това е: животът на хората ще бъде такъв, какъвто сами си го направят. Кажи им, герой му казва в пиесата Богове, кажи им да не забравят своя Бог и да се обичат. Да, със съжаление, ние забравяме често и едно. И сега искам да ви прочета два отзива за тази пиеса на една голяма личност. Големия наш артист Константин Кисимов, който преди всичко познаваме като комедиен актьор, който от вас го помнят. Аз имаш, както много от вас да го видят и да го познавам от близко. И въпреки това, силно впечатлен от тази дълбоко философска, метафорична пиеса. Той пише през 57 години. Аз прочетох вашата драма "Богове и хора". Още що ме получих. И все нямам време да ви се обадя, за да се срещнем и поговорим. Аз съм безкрайно много щастлив и горд и радостен, че вие имате такова високо мнение за мен и ви благодаря за голямото внимание, което ми дадохте да оценя вашата извънредно културна, талантливо написана драма. И писмото завършва. Много искам да разменим някои думи върху пиесата. Съобщете ми кога можем да се видим. Тази оценка е изключително ценна, за да можем едно да оценим ние тази пиеса и второ да видим как една голяма личност намира време не само да прочете, а и да напише писмо и да се постави от Твореца, да издигне до себе си над себе си авторка. И на един съвременен, много талантлив и нашумял наш режисьор, познат вече и в чужбина, Александър Моров, който пише: за пръв път срещам в пиеса идеята за преминаване от една епоха в друга. По мое мнение, в пиесата могат да се открият три пласта – исторически, философски и съвременен, в които се разглеждат вечно актуалните теми за доброто, злото, искреността, лицемерието, демокрацията и тиранията и много други. И заедно с
С това аз приключвам така представянето на тази богата и интересна и най-вече съвременна пиеса. Поговери хора, дано се намери с науча, където става. Тя е трудна и като разпределение, и като постановка, защото преди всичко е на диалог, на много интересен, богат диалог, философски. Да пожелаем да се намери. И сега за една чудна книжка. Много искам така да ви я покажа. А тук ще ви покажа илюстрациите, които са направени от изключително талантлива илюстраторка. Дали е тук, не знам, бих се запознала и поздравявам от сърце. Дошла ли? Много ми е интересна. Биляна Господинова. И една идея чудесна. Освен самата книжка да се илюстрира, да се направи декор, който да се отваря-затваря, и героите нарисувани отделно, които се изрязват и се разиграват в този декор, като купен театър. И вчера ми се случи нещо невероятно, не посмях да се обадя на Ася. Едно детенце на талантливата известна наша режисьорка, професор Николина Георгиева, която е основоположник на обучението по куклено изкуство. Внука и 7 годишен мина с нея покрай нас да ми остави нещо, трябваше някаква книга. И мене не е имало вкъщи. И той е видял, аз се я чета така разтворена с всичко, и видял на масата. Той баща му е грък, живял и в Гърция, но сега знае български много добре, разбира се. И като е видял и като казал, искаме тази книжка, искаме. И дъщеря ми не знае за какво съм е сложила там, не съм ми казала. И казва ми, хубаво, вземи, моята майка ще си купи друга, ако и трябва. Той си отива и от вратата взима ножицата и почва да реже героите. И аз си пристигам, викам, къде е книжката? Не бяха започвала да я чета. И дъщеря, аз вика я подарих на внучето на Николина Георгиева. Веднага дигам телефон, Николина, става на грешка, трябва ми книжката, не искам да се обадя. Тя вика, ами той вече ги изряза. От вратата взе ножицата, изряза ги и сега ги разиграва и си рисува още къщички, да си направи цяло гърче и т.н. Искам да кажа колко е съблазнителна тя за деца. Изключителни илюстрации. Ето тук само, понеже тук са неотворени, аз ще ви покажа, да видите каква прелест. Ето декор. Ето, вижте колко е прелест. Това не е реклама и не ви оговарям. Просто е чудесна, аз съм запленена и ви разказвам случката как едно дете реагира на тази приказка. В тази приказка, не съвсем кратка, са обичайните герои. Баба, дядо и тяхното малко момиченце, което вероятно е била Ася, защото тя е посветена тази книжка на Ася. Това е втората книга на майка ѝ. И детенцето е сираче, както е била самата Ирина. И бабата и дядото го гледат и възпитават. И глезят даже. Но то има всички ценности, които ние бихме искали да имат нашите момичета. Желание да опознае този богат свят. Любов и обич към животните, съчувствие към страданието, желание да помогне, да работи, на всеки да помогне. Това са вечните ценности, с които искаме да запознаем децата. И другите, това са животните. Зайчетата, зайчо, лисицата, опасната, вулчо, опасния, катеричката, костенурка, изобщо всички горски животи, славейчето, кълвача и така, всеки взаимоотношения, дори скандали в известна степен, както всички се помиряват. Така че тя е прелестна книжка и отново Ирина Дякова е с своите идеали, със своите ценности, морални, етични и със своята любов към децата и живота. Извинявам се. И работливото зайче се нарича, разбира се. И последната пиеса, това е женитбата на професор Бинчев. Една лека, не само сатирична комедия, а странна
построена върху един абсурд. Наистина абсурд, но който може да кажем, може ли да се случи, не може ли, но героите ги има и днес в университета, и професора, и неговия асистент, и двамата студенти, и тази любов странна. И какво става в тази пиеса? Една двойка, Ганчо и Мария, влюбени, изведнъж се оказва, че както днеска много често, тя е забременяла. И му съобщава това, че е забременяла и иска да се оженят, защото иска да го обича, значи и той обича и иска да си има дете. Което е най-нормално и естествено, въпреки че не става много често вече, но така. И той казва, че не е готов за това, че не е време, че не може, че няма как да го гледат, което е и верно в много случаи, че нямат пари, че трябва да се завършат и така нататък, така нататък. И изведнъж измисля един абсурден план. Неговият професор, който му слага двойка на изпита, който също вече говори малко за една друга част на нашата младеж, много прагматична, много целеустремена към така прагматични цели и действена, и да я съветва да намери начин да замотае своя професор, което според студентите не е трудно. Аз също съм професор и знам, че има студентки, които си поставят такъв вид цели. И да каже, че има комсомолско поръчение, каквито имаше по това време, да се грижи за него, защото той е самотник. Много свесен професор, подобен на нашия професор. Самотник, без жена, без никого. И за това съм си взел. Вижте каква партньорка съм си взел. И няма кой да се грижи. За него няма кой да се грижи. Да му готви, да му кърпи чорапите. Ние това ще го изиграем, надали те издава. Аз само казвам каква е. Абсурда какъв. Не, няма да има интерес, ако ти всичко разкажеш, моля да се не. И финала трябва да разкаже, защото няма да го каже. И тя да го замотае и да се ожени за него временно, за да може така да си изкара, да си живее по-има, няма пари. И така правят това нещо. Се оказа нейния Ганчо, който така има точни цели, че тя накрая предпочита да остане с този възрастен 60 годишен професор, когато обиква, защото е човек, защото носи друга същност, други ценности, а не Ганчо, който е препраща и мисля с консулски поръчение, за да избяга от своята отговорност. Много хумор има в пиесата, много диалог хубав, тук те ще го демонстрират. Общо в цялото творчество на Ирина Дякова има много чувство за хумор, освен дълбока мисъл и хубав диалог. И тя би могла да се постави днеска, както се търсят едни френски комедии, булевардни, доста смешни, играят се, за да спечелят публика. Тя има тези качества за по-леко развлекателна пиеса и заедно с това този обрат и тази абсурдна ситуация говори за други по-сериозни неща, каквито тя е притежавала като мисъл. И това е, което аз искам да споделя за тези пиеси и отново да подчертая, че те, както са писани много отдавна и както са само те, имат своята стойност. Даже аз си позволих, когато Ася дойде при мен и ме предложи, кажа, Ася, това е много, всъщност малко творчество като творчество. И тя каза, малко, но има ли съдържание и смисъл? Това също говори отново за отношението на дъщерята към майка. И аз разбрах, че има смисъл. Първо тези, които я познават, да си спомнят, аз да се запозная и други, които не са запознати с нейното творчество, да се познаят с една светла, широко скроена личност, непокорна, бунтовна, която е вярвала, че може по някакъв начин да помогне да се става човечеството и хората. Благодаря ви за това. Благодаря на професор Светлова за чудесния анализ. И
нашия доцент Киндалов ще ни въведе и ще започнем с децата. Искам да споделя с вас това, което разбрах за Ирина Дякова. Много малко знам за нея, че тя е била много напред в духовно отношение и фактически това, което всички духовни учения казват, тя вече го знае това. И била доста така разностранно развит човек. Затова е много направление творила и все в десятката е лучвала. Ще ви свиря сега една бавна част от Йохан Себастиан Бах. Каква беда ме сполетя? Скъсаха ми се 3 копчета на панталоните. Едвам се дотътрих до тук, като ги прикрепя с ръка. Дано не ме е видял някой от студентите ми. Ще започне да разправят за мене вицове, като за професор Александър Балабанов. Аз виждах, че едва се държат, но все си мислех, че ще издържа така още ден-два. Оказва се, че аз съм много слабо запознат с статиката на копчета. Да, копчетата събрахте се тук, в джоба ми са, но къде по дяволите са конците, иглите? Някъде си бях записал. Да, бях си записал някъде, къде оставах такива важни неща, но не помня пък къде оставих записането. Тук е такъв хаос. Кой може да се оправи? Първо, я чакайте да сваля панталоните. Да, така. Стига съм ги стискал. Толкова сложен стана животът ми, когато нещо ми потрябва, че ми иде да хване частен детектив. Да ми търси загубените вещи. Звъниш си. Че кому ли съм притрябвал? Не, няма да отваря.
Ама че нахал. Ще ида да го наругая. Момич! Веднага си отивай. Как смеете да изненадвате хората в такова положение, неудобно? Отворете ми веднага, моля ви се. Трябва да ви говоря по много важна Нахалите не видяли, че аз съм гол. Не сте гол, просто посред лято сте облечен в дълги бели гащи. Аз по плажовете съм видяла много по-разголени мъже и не съм се плашила. Пропаднала младеж. Да. Загубила и свял, и срам. Срамът и свенът не се търсят в наше време. Отивай си, няма да ти отворя, имам си важна работа. Няма да си отидат, докато не отворите. Моята работа е по-важна от вашата. Отворете или ще вдигна скандал. Ще събера хора. При нашата власт никой няма право да се надува. Това се отнася даже за министрите, а камо ли за професор. Не мога да отворя, затруднен съм. Облечете си панталоните и отворете. Аз идвам при вас служебно като служебно лице. Да. Така. Казвайте, какво има? Въпросът е сериозен от обществен характер, не може да се реши от вратата. Влизайте, но моля ви се, бързайте да си тръгнете и не говорете излишни приказки. Защо се държите непрекъснато? За да не паднат. Скъсани са ми копчета. Дайте да ви ги зашия. Имам копчета, ето. Само че не знам къде са конците и иглите. Точно ги търся, когато вие позванихте, че и тропахте. В хаоса на този хол мъчно ще намерите някаква си мъничка игла. Но аз винаги си носи в чантата игла и поне свалете си панталоните и сега ще ви ги зашия. Неудобно ми е да сме пред вас по бели гащи сега. Ами покрийте се с покривката на масата. Ако обичате само малко да побързате. Заших ви копчетата така здраво, че цяла година няма да ви се Благодаря ви много, но като излезете от тук, да не се чините виц за моите панталони. Но пазил ме Бог, как може? Знам я студентите. Всъщност, вие по каква работа сте дошли тук? Наверно сте закъсали с изпитите, нали? Аз съм студентка по филология, не съм ваша студентка. И в такъв случай, за какво можете да ме търсите? При вас ме пратиха с консумолско поръчение. Че как може такова нещо? Какво общо мога да има с филологията? Другари професор, вие партиен член ли сте или безпартиен? Безпартийно вече 20 години аз поддържам тази власт честно и безрезервно. Да, не се съмнявам, Сигурно знаете, че БКП е ръководител на целия ни живот. Известно. И че Комсомолът е втората бойна организация след Комунистическата партия, защото в него са бъдещите комунисти, онези, които ще живеят и творят при комунизма. Аз не мисля, че съм чувал или път съм чел такова нещо. Сигурно сте чули или чели и това, че даже и професорите трябва да се съобразяват с исканията на Комсомола. Да, разбира се. И вие самия също сте длъжен да се съобразявате с Комсомола, нали? Изглежда, че съм длъжен. И тъй, другари професор, при нас студентите от филологическия факултет без нет призив да подпомогнем селските труженици в прибирането на реколта. Селските? Да, ясно. И ние решихме да се включим в прибирането на плодовете. Прекрасно. Аз точно се готвих за бригадата, когато при мен дойде Ганчо, моят първи братовчет, който е високопоставен кадър в Комсомола и ми каза: "Ти, мила братовчетка, няма да заминеш на село. Твоето комсомолско поръчение е друго, по-важно и по-деликатно. Ние те определихме за помощник на професор Бинчев." Какъв помощник можете да ми бъдете, като нищо не разбирате от статика? Точно това му казах и аз, другари професор. Даже бях по-конкретна. Ганчо, ти следваш инженерство, нищо не разбираш от статика, а мене, филоложката, ме пращаш да помагам на професор по статика. А той се смее: "Не, братовчетке, не за статика те пращаме при него, а за битово-комунална помощ."
Професор Бинчев е ценен наш кадър, макар и безпартиен. И ние те изпращаме при него да сложиш ред в жилището му, да изтупаш, изпереш, да му изкърпиш всичко, да го похраниш в домашна кухня. С една дума, братовчетке, погрижи се за човека Тодор Бинчев. До сега не бяха помислили за човека Тодор Бинчев, сега отведнъж сте се етили пък за него. Сигурно ще да е в чест на 20 годишнината, професоре. Да, в нейна чест какви ли не чудеса стават. Та не е голяма работа, че аз ще поживея при вас. Ще ви чистя, готвя, кърпя. Нали това ще ми се зачете за бригада? И що ме нареждане отгоре, ще трябва да се подчиня. Но, вижте сега, все пак за мен това е известно усложнение. Аз къде ще спя? Нима мислите да спите тук? Тука ми къде? Когато човек е на бригада, той не спи у дома си. Това за мен е едностая. Този хол, ето тук ми служи и за кабинет. Ето тази врата води към спалнята. Имам една малка кухничка и баня. Ще отида да проверя дали в кухнята ви има място за спане. Професоре, как сте се излъгали да си купите апартамент с такава малка кухня? В нея няма място и за половин кушетка. Час откъде да предвиди от какви комсомолски поръчения ще си патя на стари години? Ами ще си патите на стари години, като не сте се женили на млади. Моля, без интимности. Макар официално да ви прикачиха към мене, аз не дозволявам да се бъркате в моя интимен живот. Добре, минаваме към делови въпроси. Имате ли чорапи за кърпене? Имам 3 чувала и половина. Колко? Точно 3 чувала и половина. Майка ми почина преди 30 години и от тогава почти всяка седмица си купувам чорапи. Щом се скъсят, хвърлям ги в чувала. Така събрах 3 чувала и половина. Професоре, ви имате чорапи за 30 бригади, не само за една. Освен това, имам 2 чувала скъсани ризи, 3 чувала скъсано бельо, 4 чувала скъсани чаршафи. А вашата ОФ организация спи ли? Не провежда ли акции за събиране на вторични суровини? Само да се доберат до вашите чували и ще станете първенец на цяла София. Мене никой не ме търси за отпадъци. А вие къде криете вашите чували? В банята, в таванската стая, в масето. Искате ли да ви донеса? После ще ми ги донесете. Първо аз трябва да поразчисти и да си намеря място за нощуване. Второ, чорапите се кърпят на ръка, но за ризите и чаршафите е нужна шевна машина. Така е. Да. Ще купите ли шевна машина? Ще купиш това трябва. Каквото хоро ми свирите, такова ще играя. Това канапе ще бъде моето спално легло. Защо сте го закрили с дрехи и книги? Не пипайте. Тук слагам книги, дрехи, с които аз най-много си служа. Това канапе, тук е моето спасение. Но, другари професор, това канапе е моето единствено възможно легло. Освен ако целта ви не е да ме настаните във вашата собствена спалня. Какво говориш? Аз съм един морално запазен човек. Аз в този хол чета много докъсно. Какво ще правите вие през това време? Ще спя. Неудобно. Защо неудобно? Не хъркам, не бълнувам, не съм сомнамбул и най-важното, на сън не ям хора. Все пак интересно ми е да знае дали този, който ви е дал поръчението, е знаел, че в един малък едностаен апартамент ще живее сами Ерген и мома. Ама те са имали предвид, че Ергенът е на почтенна възраст. А пък момата е дявол и половина. Чувал съм, че и дяволът понякога попада в клопа. Има прости дяволи, другари професоре, аз съм от сложните. Я колко много мити чаши и чини сложени в библиотеката. А книгите нахвърлени върху моето легло. Вижте сега, в желанието си да сложите ред, вие така ще объркате моя объркан ред, че после нищо не ще мога да си намеря. Напротив, аз ще сложа такъв чудесен ред, че ще помня всяко нещо къде и веднага ще ви го подавам. Аз вече съм шеф по битовата част в този апартамент, вие ще си подчинявате. Имате само едно право.
правото да ми помагате. Чудесно. Така. В този рав ще поставя българските издания, в този съветските, така. Сега къде ви е гардеробът? Спалнята. Чудесно, там ще държа и моите рокли. Вашите костюми не ще скучаят вече, ще разговарят с моите рокли. Ще разговаря. Да, даже ще флиртува. Вие сте доста добре обзаведен, но извън шебната машина ще купите и перални телевизор. Какво? Извинявайте, но много скъпо ще ми излезе това комсомолско поръчение. Не, в консумолското поръчение тези уреди не са споменати, но как ще кърпя по цял ден чорапи без никакво развлечение? А пералните ще ме улесни бързо да ликвидирам с прането и да имам повече време за кърпене. Друго нещо няма ли да искате да купя? Допълнително ще реша дали се налага да купите прахосмокачка. Много. Впрочем, вие запознат ли сте с влиянието, което оказва пералнята върху разпределението на работата между двата противоположни пола в домакинството? Нищо не разбирам. Какво ще имат половете с пералнята? Старая се да ви говоря на висок стил като на професор. Но щом не ме разбирате, ще ви го кажа по-просно. Прането женска работа ли е или мъжка? Женска, разбира се. Била е женска работа. Но откакто се появиха пералните в цяла Европа, мъжете перат и не се оплакват. Прането е официално прието за мъжка работа. Вие за това ли искате пералня? Аз ли ще пера и вашите дрежки? За това ще искам допълнителни инструкции. Сега, другари професор, донесете ми един чувал с чорапите да започвам кърпенето. Да знаех, че имате толкова много за кърпене, щях да искам целият наш випуск да се кара бригадата при вас. И пак не съм сигурна дали щяхме да успеем да ви закърпим. Ето, кърпете. Грижете се за човека Тодор Бинчев. Ще кърпя. Но вие почакайте. Моля? Ето ви тези чанти, купете зеленчуци и плодове. Напълнете ги с чушки, домати, баклажани, зеле, круши, дини. Ще започна да ви готвя, както мама ме е учила. И баница ще ви разточа, и корабийки ще ви опека. Хайде! На добър час, другари професор! Нашия първи ден започна! Да, започна. И вече не съм господар в дома си.